Здравейте! Дойде до декември месец и с него се стана чудо. Аз мога пак да правя предавания на живо във Фейсбук, защото над месец нямах тази опция. Технически не ми позволяваше Фейсбук. Така че дойде декември месец. Предполагам всички знаете, а тези, които не знаят, ще научат сега. Това е месеца на Тамяна. Тамяна, ето какво имам тук зад мен. Вижте, Тамян. Този месец всеки, който направи поръчка над 200 пиви, цялата поръчка е над 200 пиви, получава подарък 15 мл тамян, царя на маслата, безценното етерично масло. Но съм започнала с нещо така, виждате го тук зад мен. Има дифузър, който се казва Glow на дотера, заедно с Хуга. Okay, ли? Хуг, хъг. Чух го по различни начини. Това е един от любимите ми блендове. Той е винаги лимитиран. Този път идва с дифузър, т.е. не мога да си го купа, нали, по-отделно, за съжаление. Обаче аз си пазя празната бутилка и само проверявам да видя дали сте ми написали нещо. Аз си пазя празната бутилка, за да мога да си я използвам, да си я усещам. Така, не виждам да сте писали. Секунда. И така, хуга е значи на норвежки комфорт, което всъщност представете си, те са там в скандинавските държави, е супер студено през повечето време и хората прекарват супер много време затворени в къщи. И едно от нещата, които те трябва да имат като начин на живот, това са добри взаимоотношения, добра атмосфера, топла среда, за да се разбират, защото са затворени, за разлика от, нали, по-топлите страни, където хората прекарват по-дълго време навън и вкъщи идват да се изкъпат, да се преоблекат и така нататък. Естествено, последните там няколко години ни научиха, че е много важно къде е това вкъщи и че може да бъдем затворени. И затова това пространство трябва да има така топла и приятна атмосфера. Това е хуга, това е комфорт, това е начин на живот. И оттам идва този бленд, който в него има тонка бинс и всякакви други масла, които за мен са превъзходни. Ще се радвам тези от вас, които имат и които харесват хуга, да споделят също. И така, продължавам с какво друго имаме. Окей, подарък на месеца е Равинт Сара. Тъто не се чува толкова много. Той е Равинт Сара. Това е ограничено във времето оферта, въпреки че е подарък на месеца, но е до свършване на бройките. В момента, в който свършат на бройките, обикновено може би имат някакъв, нали, точно определено ограничено количество и ще дадат друг продукт на месеца, ако си направите поръчката до 15 число. И естествено вече сте регистрирани. Това е вашата лоялна поръчка, която трябва да е минимум 125 PV. Сега, аз искам да обясна нещо. Има две масла, които звучат сходно, имат много сходни имена. Равен Сара и Равин Сара, за което ние говорим в момента. Маслото от Равен Сара се добива чрез метода на парна дестилация от листата и клонките на едно вечно зелено дърво, което се казва Равенсара ароматика. А маслото, за което ние ще говорим в момента, което е Равинсара, както виждате тук, както е написано, се добива от Кинамонум комфора. Камфур, нали? Звучи камфур. И двете дървета се срещат основно на остров Мадагаскар, откъдето всъщност идва и Равинсарата. И те са всъщност принадлежат към едно и също семейство лаврови, които в това семейство имат около 2500 различни вида дървета и храсти. Тези, които вие сигурно знаете от това семейство, са камфор, канела, има едно розово дърво, будалуд, ние сме говорили за него преди това, дърво ху му казват или хо на български, Равенсара и Равинсара и много други. Ароматът на Равенсарата, не това, което имаме в момента, е така по-свещ и енергизиращ. На мен лично малко ми напомняше на някаква аптека, така, все едно ми мирише малко на лекарство. Равинсарата се доближава по-скоро до аромата на чист евкалипт или камфор. И се счита за много по-меко и безопасно масло за честа постоянна употреба. Равинсарата, ето това, за което говорим, е част от бленда Air. Okay? Затова
ето тук съм ви написала, има ключове значения за дихателната система, за дихателната подкрепа, тъй като отваря и разширява дихателните пътища. Той е различен, отличен за дишане, тъй като помага на човек да поеме повече от живота, отколкото е позволявал преди. Това е маслото на разширяването от емоционална гледна точка. Когато хората несъзнателно са се движили през дълъг период от време от живота си, дъхът става по-плитък и по-малко пречистващ. Този външен сигнал, нали, на дишането е показателно за вътрешно състояние. Не напразно в йога се правят дихателни упражнения, прана-яма, при което грижите на живота са задушили духовната цел. Това води до чувство на изтощение, на обезсърчение. Това масло кара хората да изследват по-дълбоките причини, поради които задушават дълбокото вдишване, понякога от его, от великолепие. И всъщност Равинсара е полезна за фокусиране и разширяване и възстановяване на това, което е наречено mind, на ума. Когато човек е обмислял застояли мисли, това масло разширява умствената мъгла. Всъщност, то разширява майнда и разчиства умствената мъгла. Помага тя да се изчисти, внасяйки така необходима яснота и перспектива. Създава пространство за получаване на допълнителни възможности и решения на проблема, които преди може да се изглеждали абсолютно нерешими. Помага на хората да приемат предизвикателства, които срещат. Помага им в откриването на уроци и растеж дори в трудни и болезнени събития. Колко актуално. Приканва ги да получат по-дълбоките послания, скрити в тези обстоятелства. Равинсарата също така ни учи, че трябва първо да издишаме и да отпуснем, преди да можем да вкараме следващия дъх, преди да вдишаме наново. Което е много интересно. Дори на български думата въздух идва от думата дух. Дух. Ако не дишаме, духът ни няма да остане с нас. Но трябва първо да изчистим тази мъгла, която имаме, за да можем да вкараме нещо ново. Всъщност, посланието на Равинсарата е да останем възприемчиви към духа на живота и да се доверим и да му позволим да тече необременено през цялото ни същество. Много ми харесва на мен Равинсарата. Много е нежна, много е приятна и е много... става и за малки деца и, както казах, супер за дихателните пътища. Сега ще си спра видеото и ще ви покажа едно филмче. Ravinsara, not to be confused with Ravensara, is derived from the leaves of Cinnamomum camphora. Both plants are members of the laurel family. However, Ravinsara has a milder aroma and is similar to eucalyptus and camphor. It is sourced from Madagascar, where the leaves of hundreds of thousands of trees are hand-picked to make this precious essential oil. With a wide variety of uses, Ravinsara complements essential oils such as copaiba, Roman chamomile, frankincense and eucalyptus. It is a wonderful addition to any morning meditation routine, or can be incorporated into your favourite doTERRA moisturiser for calming benefits. Okay. И така, това е подаръка на месеца, както казах, за всички вече регистрирани, които направят своята лоялна поръчка до 15 число от 125 PV нагоре. Естествено, аз предполагам, че ако ще правите такава поръчка, тя ще бъде минимум 200, за да вземете и тамяна, и равинсарата. Сега, както знаем, всеки месец има някое масло, което е с 10% намаление.
Този месец това е един бленд, който се казва Супермен. Супермента. Суперментата е всъщност бленд от 4 различни видове мента. Тоест, ако вие познавате пепермент и мислите, че то е силно и е добро, суперментката според мен е много добро подобрение. В смисъл, усещаме се едно е мента, но всъщност е много по-силно, много по-ефикасно в много аспекти. В суперментата има освен пепермент, има спирминт, т.е. лютива мента, сладка мента, има бергамот минт, казваме бергамот мента. Мента, която има лек така нюанс на бергамот, на цитрусово, и има японска мента. Значи аз преди това съм използвала лютивата мента, аз съм ви показвала, имам в предишни видеа, лютивата мента за охлаждане през лятото. Когато ни е супер жега, не за момента, но когато ни е супер жега, просто съм си капала пепермент директно, нали, на гръбначния стълб, може и малко разредено, може и да се пръска във въздуха, може много неща да се направят, за да усещаме охлаждане. Суперментата е много по-силна. Аз даже направо не можех да повярвам, когато я пробвах в сауна. Буквално където аз исках, нали, просто да дишам и после ми остана на ръцете и където се пипнах, там усещаш студ. Нищо, че си в сауна и ти е супер жега. Там, където си се пипнал с суперментата, е студ. Значи има много интересни начини, по които тази супермента може да се използва. Естествено, има го и на малките перлички, бидлец. Освен на пепермента, който ние познаваме, който е изчерпан в момента, ако не се лъжа, има супермента, която според мен е така доста подобрен вариант на просто перличките от мента, които аз и без това обожавам, които много използвам. Значи в суперментата има високо количество на ментол, който е известен с своето охлаждащо усещане, както казах, и това го прави идеален за добавяне към чаша вода, за да помогне за освежаване на дъха и да предложи лек комфорт след големи хранения. Както знаем, ментата е добра за храносмилателната система, успокоява. Трябва да се разрежда, ако ще се маже върху стомаха. Естествено, имате таблица за разреждане и знаете как е при деца, как е при възрастни и така нататък. Сега, как може допълнително да се използва? Ето, начини на използване. Ароматно, примерно, се дифузира в където искате, нали, работната среда, в колата е супер. Всичките, които са ментови, те са прекрасни, защото фокусират, защото ни енергизират, събуждат ни и всъщност това е, което искаме, докато шофираме, нали така. Ароматът също може да допринесе за усещане за чисти и отворени дихателни пътища. Просто слагаме 3-4 капки в дифузора и дифузираме. Локално това значи топично, значи замазане. Предлага успокояващо и охлаждащо усещане. След обилно хранене или когато опитвате нови храни, разредете суперментата с някакво базово масло и нежно масажирайте стомаха за този успокояващ ефект. Винаги трябва да се разрежда този бленд с базово масло при локално приложение, защото е по-силна и не трябва да има, нали, да изгори кожата. Други употреби. Добавете една капка към сладки ястия, например домашни бисквитки или кораби. Може да се добави и в боба, между другото. Пробайте да добавите една капка към чай, горещ чоколад или плодови смутита. Значи имам една позната, която ми се обади преди време, тя си взе суперментата и ми казва така: ние с мъжа ми много обичаме да пиеме някакъв много скъп ликьор, който си купуват един път на няколко години, успеят от Duty Free да си го вземат, защото е много скъп. Обаче тя открила някакъв по-ефтин ликьор и нещо и се допила и решила, че така е вкусничко, нали, ще й стане, и се сетила, че има супермента вкъщи и решила да капне една-две капки. Върнал се мъжа и вкъщи, тя му поднася питието и той се опулва и казва: откъде взе този ликьор? Защото той си е помислил, че това е скъпия ликьор, който те са свикнали да пият. А всъщност тя му казва: не, това си е просто нашия ликьор, нали, който имаме, в който аз добавих от суперментата 2 капки. И всъщност това е едно много сериозно подобрение, много сериозен твист на аромата, на кулинарното преживяване въобще, което се случва, когато има етерични масла в храната или в напитките. Къпнете капка супермент с карамфил върху четката си за зъби за ментово пикантно изплакване на устата. Ние сме говорили за това. И за карамфила, и за ментата, колко са добри за устната кухина. И как е хубаво да правиме плакнене и въобще да поддържаме хигиената на устата.
Суперментата, също както пепермент, може да си капнете една капка в ръката, да си сложите палеца и да си я залепите за непцето и да изчакате така 30 секунди да видите какво ще се случи. Мене ми се е случило това по време на лекция, когато много ми се спеше, исках да слушам, но тази част ми беше скучна и ми беше супер трудно да не заспа, просто си извадих ментата от чантата и направих това упражнение и мога да ви кажа, че ми беше прекрасно. Веднага ме енергизира и ме събуди. И така, нямам видеото за суперментата. Стигнахме до 200 точки тамян. Окей, 200 точки тамян. Това не трябва да се пропуска. Между другото, може да направите няколко поръчки. Не е нужно да е само една. Може да направите до 5 поръчки. Мисля, че всяка една обаче трябва да е 200 PV, за да се получи тамяна. И така, аз просто съм взела ето тази книга, която предполагам част от вас, голяма част от вас вече имат. И искам да ви прочита малко за тамяна, който е царя на маслата. Ние сме го говорили много пъти. Ако преминете през по-стари видеа, ще видите супер много информация, свързани с тамяна. И така, тук пишат, нали, една-две капки в капсула. В книгата аз мога да ви кажа, че аз не го правя в капсула, аз просто отварям бутилката и директно си капа под езика и така. Па нека капнат и 2 капки. В началото тамяна, понеже тамяна ни кара да дишаме дълбоко. Виждате ли как нещата са свързани? Говорим в момента се за дишане, отваряне на дихателни пътища и суперментата, и тамяна, и равинсарата. Тамяна ни кара да дишаме пълноценно. Не просто отваря дихателните пътища, ами да пълним. Аз първия път, когато си капнах тамян, направих точно така се едно си изпълних цялата с кислород. Просто разширява капацитета на белия дроб. Добро е при депресия и тревожност, създава чувство за вътрешен мир, не напразно се кади тамян, нали, това сме го говорили. Алцхаймер и деменция, тогава се нанасят 2 капки на стъпалата, на тила, 2 пъти дневно. За клетъчна функция. Въобще всичко, което е свързано с клетката и искаме да работим в тази основа, а тя е супер важна. Тамяна, болки и възпаления, при Паркинсон, естествено, ако искаме, нали, всичко свързано с рак, тамян. Основни свойства. Той е аналгетик, антидепресант, антисептик. Той е всичко. Синдром на дефицит на вниманието и хиперактивност, астма, баланс, здраве на мозъка. Когато става въпрос за кома, сътресение, имунна подкрепа, памет, демки, ишиас, брадавици, бръчки и така нататък. То е едно от маслата, които е топ въобще за кожата, за здравето на кожата. Заедно с още няколко масла, имам и такова видео, но може да го подновим и пак да говорим за това. И тук има една рецепта как да си направим обновяващ нощен серум с тамян, 5 капки тамян, 3 капки нероли, той идва само в ролерче, 2 капки роза, 4 чайни лъжици масло от вечерна иглика, смесваме всички съставки и се разхраняваме в стъклено шишенце. И така, благодаря ви, че ме слушахте и че ми написахте тук, че ме виждате и чувате. Супер декември месец, че продължаваме да постваме нови неща. Скоро ще имаме пак доста видеа. Аз ви бях приготвила разни неща, които не можех да ви направя директно във Facebook страницата. Тези от вас, които са били с мене на Zoom, също ви благодаря за всякакви въпроси. Напишете ги отдолу под това видео или ми пишете на мене налично. Ще се радвам да помогна. Всеки, който иска да се регистрира към доTERRA, да се присъедини към нашия екип. Също така, пишете ми и ще ви помогнем да намерим най-добрият начин за вас. Прекрасен ден на всички. Супер е месец, последния месец от 2023 година. Помислете си на кого може да помогнете днес.